Здравейте и добре дошли в студиото на 4 8BG. Днес ще разберем кой е последният късметлия за тази седмица, който ще спечели 10 000 лева. Даваме старт на разбъркването. Във вълнуващата кешна превара ви очакват печалби за над 1 милион лева, като всяка от тях е без условия за превъртане. Неделя е и последната възможност да се включите в нашата седмична класация, която още 100 от вас ще си разделят 10 000 лева. И така, обратно към жребия. Днес с 10 000 лева по-богат ще бъде потребител с ID 5424 с инициали и Ж от Бургас. Честито на късметлията! А за всички, които искат да са на негово място, може да влезете на 4 8BG и да трупате участие в жребия, докато се забавлявате с любимите си игри. Желая ви много късмет!